Господин Димитров, доволен ли си от днешната победа и по-особена ли, по-емоционална ли беше тази контрола, като имаме предвид кой отбор беше ваш съперник днес? По-емоционално, да. Вих казал, имаше такъв заряд, но пак казвам, аз съм изключително благодарен на отбора на Ретиш за годините, които съм прекарал там. А като цяло днеска матча беше наистина такъв приятелски, динамичен матч от наша страна. Разбира се, можехме да караме много повече голове, но това най-важното беше днешния матч. Понеже сме в края на подготовката и изводите, които ще си направи Димитър Димитров, какво вижда като положителни промени и какво му се още иска да подобри в играта на своя отбор? Ако трябва да бъда честен, трябва да променяме положителен смисъл още доста неща, както в фаза атака, така и в организацията в фаза защита, но това са компоненти, които трябва да се работят допълнително. До каква степен отбора е готов за мачовете с Милан? Не мога да ви кажа точно каква степен, това се проличи, когато дори 15-то число. Разбира се, сега има умора, знаете, че ние в 4 дена изиграхме 3 мача, освен това и тренираме всеки ден, така че съвсем нормално да има някаква умора и не мога да преценя, когато бъдат малко по-освежени футболисти, тогава ще се види тяхното така истинско състояние. Ако мога да се помета, па така, нацелихте май момента да играете с Милан, сега май влизаш във форма. Има нещо такова. Да. Аз казах, не може за отбор с 200 милиона селекция да евро да бъде на това ниво, както се говореше тук в България. Отбор на Милан при всички положения има потенциал, има възможности. Беше просто въпрос на време да се получава стиковката там и футболисти да могат да паснат в състава. Така пък евентуално отстраняване ще бъде още по-сладко. Естествено, разбира се. Ще се постараем да го направим. Но пък и вашето ново попълнение, Швиерчок, започва да напипа вярното темпо. Близо ли е той до пълна адаптация към Лудогорец? Вярното темпо не мога да кажа, че е напипа, защото освен че вкара гол, искам много неща още, което трябва да прибави, защото е видно, че неговото състояние, поне в кондиционен план, е доста така занижено. Трябва да работи много, за да може да, пък казах, да влезе в състояние, в което той е най-добре. По-силен Лудогорец ли ще видим през пролета, господин Димитров? И надеждата ми е така, ще видим. Раздвоение между мачовете с Милан и вътрешното първенство може ли да има? Не, в никакъв случай. Аз си казвам, еднакво важни си цени са както мачовете с Милан, така и шампионат. Господин Димитров, сега видях какво значи уважение. Вие спомнахте за хората от Иртиш, със всеки един от тях общо взето се пригърнахте. Да, съм бил 2 години и половина и съм оставил така следа, предполагам, добра и както отношението към тях, моето към тях е винаги било добро. Няма начин да ги забравя тези мигове, които. Плюс това имаше такова изпращане, което по думите на всички никога не е имало такова изпращане към треньор. Аз тези неща съм доста сентиментален. Сега уважението към вас. Аз също го показвам това уважение и страшно много така ги цена тези хора.